посрещнете Петър, my mother! Спривай. Объркали сте шоуто. Алкохолик! Алкохолик! Добър ден, уважаеми зрители. Днешната новина е Меси се спъна и падна. Но после стана, естествено. Днес искам да покана в студиото ни нашият гост Павел Штрахен. Хай, Павел Штрахен. Hi Peter, my mother. Поканим ви тук в студиото ни. What's your name? My name is Pavel Strachen. Моето име е Павел Штрахен. Не това беше въпросът ми, но както и да е. Да I'm покажем Bob Marley. Bob Marley. Bob Marley. какъв Боб Марли. What question? My question is Bob Marley. Моят въпрос е Боб Марли ти. Добре, да продължим нататък. Не се разбираме добре, както виждам. Let's go! Ок. No! Не! Come here. Не ме разбрахте. Yes. Искам да ви питам, давайте ли се в отбора? What's your number for? My number 7 in my What? team. Моето число е 7 в отбора. Добре. Седмо число. Good. 7. Ако не се лъжа, това е числото на Роналдо. Number Роналдо. No. My number. Не, моя номер. Ronaldo is the mouse. Роналдо е мишка. Роналдо е мишка, да. For me. За мен. Добре, вие познавате ли се с Кристиано Роналдо? Good, познавате се, Роналдо. I know. Позна маус. Аз не се познавам с мишки. Не разбирам вашата I логика. don't know. Education. Your problem. Ваш проблем. Бе, както и е. Влесъл съм в един подарък. Good God get подарation. Мисля, че ще ви хареса. Купих я от мъжкият магазин. И от Barbie Girl. I'm bad girl. Не ви казах това. No! Не казах това. Бе, както и е, пробвайте подаръка ми. Yeah, супер gift. Да, супер For me? подарък. Надявам се, че ви харесва. I'm from Africa. No, I'm from Africa. Не, аз съм от Африка. Кой казва, че сте от Африка? Where is Africa? My t-shirt. Моите гащи. Объркахте ме така. Добре. Good. Cool. Яко. I имам gift for you. Аз имам подарък за вас. Така Реален. Yeah. Training t-shirt. Трениращи гащи. Гащи. Да, че са Добре, гащи. My team. Харесва ми, да. I like it. Малко ми е къса обаче. You къса. Защото аз съм малко по-висок така и... You very висок. Yeah. Да. No problem. For you. Няма проблем. Thank you. Ала се. Thank you. Мога да говоря английски. You английски speak. Пардон. Yeah. Какво беше thank you? Да. Казвам го два пъти. What thank you? Thank you. Thank you. Да, разбрах. Така. Благодаря ви, че гостувате в моето студио, но... Your studio is very bitches. I bitches. You bitches. Да. Ти си кучка. Brachman the Diamonds. Shay Brachman the Diamonds. One life you can see. I just want to happy. You and I as
diamonds in the sky. We know it's diamonds in the sky. Told me